Добър ден! Казвам се Мирослав Янев, на 62 години съм. Преди 12 години си направих горната челюст при доктор Нури. Така се случи, че като повечето от българите, и аз съм небрежен към здравето си и особено към зъбите, так наложи се да сменям цялата челюст и преглеждайки в интернет тогавашните обяви, най-добрите условия ми предложи доктор Нури, клиника Норидент, и това, което особено ме възхити, беше бързината на работата. За 4-5 дена от изваждането на зъбите и корените, които трябваше да се махнат, слагането на имплантите и изработването на челюстта до нейното слагане. За мен това беше направо невероятно. И също така вече мога да кажа изключително качествено, тъй като от 12 години нямам никакви проблеми и сега съм дошъл просто за други зъби, нали, не за тази челюст.